Здравейте, приятели! Вие сте на канала PolyOPS и днес искам да ви покажа едно нещо. На мен днес ми купиха книгата Сой Луна. Аз много я исках и на мен ми я купиха. Трябва да е много интересна. Една моя приятелка я чела и ми каза, че е много интересна. И реших да ми я купят. И ето, че ми я купиха. Много е яка, аз много се радвам. И дори се направих и отбелязка за книгата. Тук отгоре пише море, а тук Пала. И съм залепила и стикерчета. Такава простичка отбелязка, няма никакви екстри, освен стикерите. Сега ще ви покажа как изглежда книгата с отбелязката. Ето така. Мога да си я пъкна по-надолу, за да не падне. И, приятели, много ми харесва. И също, приятели, напишете ми долу в коментарите, харесвате ли вие Сой Луна? Аз много харесвам. И това беше от мен, приятели. Чао!